малко ми, така. фа, сол, почвай. Веднага да, няма да държиш. На. Ре. Тук няма път да бавиш. Като почнеш бързо да го свириш, ще свириш така. Да, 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 веднага. Да, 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 да. Айде сега да. Когато го научиш хубаво. Ай сега бавно. До, ми, фа, сол. Веднага. А, така. И ти трябва да го научиш. Като стана на неговата възраст. Ми, ре, до. То не е толкова мъжно. До, ми, сол, сол. Сол, фа, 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 ми, фа, сол, сол. Удари сега. Ми, ре, ми, до. Пара, сол, сол, сол. Браво. Дай сега флаш данс. Ще А стане час как? ли беше? Джаз. Флаш данс. Първа част. Първа част, втора част е нашата Изус и трета ще я посвирим тази вечер. Това ти го научиш. Пара, папа. Ти я знаеш на Изус. Пара, папа, да ни я търсим. Всъщност аз не съм я слушал тази музика. А, как? Това е много известно. Учили са го в час по пеене. Как беше Ние не думите? Как бяха думите? Това трети дял ли? Аз сега първи Още дял. не го знам наизуст. Първи дял. Хайде. До си до. Лами. Лами. До. А. Браво. Фа до. Ла пак. Ре мажор. Ми. Браво. Втори. Ла, ми. Това е най-хубаво. Ла, фа, фа. Браво. Сега задържай. Со. Ми. Седем акорд. Ми. Браво. Ай сега си вили първи дял и после почваме третия. Ла, ми. Много хубава пиеса. Да пусна ти филма. Обаче татко ще го намери. Флаш данс. Американски филм. А хубав ли? Много. Гама. Ре, ми, фа, сол. Ми мажор. Ми. И сега почваме. Виж сега как трябва да завършиш. Виж сега. Като извириш ми мажор гама, извири ми акорд. Виж как е. Ми, извири ми мажор. Акорд. Ми, фа, сол, ла, си, до, ре, си, ла. Така да завършиш. Нали? Ми мажор. Ми, фа, сол, ла, си, до, ре, си, ла и до. И сега почваме. Давай акордите, до ми са. Горе, фа.
аз съм ги научила, виж как знаят. 2 лета по Невероятни няколко са. урока. Много хубави са. Аз Ама- направо се възхищавам. Ама представи си какви мъчни творби. Ходи в София при една, която му давала лесни етюдчета разни такива и той се отказа. И тази зима не свири. Тя го върна назад. И Назад ли го върна. върна, Лело? Да, много Ама назад. Тя разни такива лесни дори го караше етюдчета. да свири, качвам се по стълбика. Глупости. А той, Ти виж с какво им мен- даваш обаче. Хубаво ли? Една- Тя ви дава музика. Тя ти пее добре, тая де. музика в сърцето, Ама нали? виж сега, те свират сега тук от колко? 10 дена с мен по мъничко и виж колко напредна. Виж Много. колко мъчна пиеса направи джазова, виж това направи, плюс той правихме Тиха нощ, правихме и я свири букито да го чуй тя. Ох, и тиха нощ искам да ми я свири. Не, той е... Помниш ли, не Лелю? работи, да. Чуй ми. Буги. Слушай колко хубаво. Буги. Страшно мъчно. Това е трудно. Хубави деца. Много. Браво! Утре ще се обадим по телефона на Райничка да изсвириш нещо. А може ли да свириш това? Тари-ра-рам, айде.